паричка. Да, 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 паричката за вас, за съвчестите. Да. Всички имат ли турбичка? Има. Турбичка имаш ли? Дългите нощи, през коледните пъти, дълги труми да настаним, черни кълпаци да поросим, черни чизми да покаляме, че сме вървели стигнали, до този наш брат Станиник. Малко му похлопахме, много му подропахме, като не зачу скочи от крак на прак, да бръкна в коюм джоби, извади китка на хтари, чендери добра дара, добра дара, вид превид кравай, на кравая кръст докато, лято и ковато, през прага под кум ковато, кажете дружина, амин. Амин! Браво! Стани, стани, мине, мине, Господи, вече ние нямаме. Затова искаме много да дойдем тук и при вас да си така. Ай, нека чешкото да ви сложи на рейките. Вие да си ще ви трябва. Аз си не влезе никачи, влезе Господа. Влезе Господа. Майка, довиждане. Еми сега.